Да, горе-долу знам колко пъти съм летяла между Англия и България. Значи, ако говорим стриктно само от 2023 година, когато записах медицина в България, съм летял около 46 пъти през първи курс и 61 пъти втори курс, като продължавам да летя сега трети курс и ще видим колко ще излезат накрая. Но не мога да кажа точно число, защото всяка година и първи и втори курс имам доста резервации за полети и накрая не всички полети се осъществяват по ред причини. Понякога имаме отменени занятия, ваканциите се оказват, че са малко по-различни дати от тези, които са обявени в академичния календар. Третото, което е, че понякога, когато нещо друго изниква, примерно колоквиум, който не е по време на упражнения, по време на друг ден от седмицата, е по-лесно просто да остана в България, вместо да се прибера тук за един ден, понеже няма как само за един ден да дойда, да отида на работа, да се върна, не би било толкова доходоносно също така. И понякога просто съм остава в България. Понеже не съм броил всеки път дали полетът е бил успешен или не по време на годината, на края на годината е трудно, като погледна резервациите, да си спомня кои седмици точно съм летял, кои точно не съм летял, но така или иначе резервациите винаги са повече от осъществените полети. Тоест това, което искам да кажа, че първи курс може да съм имал 50 или 50 и няколко резервации, но 46 горе-долу, да кажем, осъществени полета, докато втори курс мисля, че имах 67 резервации, ги преброих. Повече си спомням, понеже беше по-скоро. И имам, да кажем, 61 полета съм сметнал, че криволяво са били осъществени. А иначе, ако говорим преди 2023 година, т.е. по време на първото ми следване тук в Англия, когато учих фармация между 2016 и 2020 година, тогава почти не се прибирах към България, седях си тук и си учех, не празнувах нито Коледа, нито Великден вкъщи с нашите, защото следването ми беше изключително тежко и трябваше да седя и да се подготвим за изпитите, да се раздам изцяло за тази сесия, така че се прибирах само за лятото, което ще рече 2 полета на година. Веднъж към България в началото на лятото и веднъж обратно към Англия в края на лятото, когато трябваше да се завършим за новата учебна година тук. Но тези времена минаха, сега летя по-често.